Какво става, хора? Продължаваме с Call of Duty. И пак, какво стана, Съм стоя як мирник. Хватаме от нашите. Аз викам тук да ги стрелям, няма да се продължавам. Опа! Бах точно му е. Малко може да фейлвам обаче. Че тук много се прикривам. То клип буквално да се снима за трети път. Да, добре. Соро. То още ли са прави на призрак? Да, още са прави. Опа! Скоро идва любимата ми част. Окей. Сука, может и ни к чему. Один дрон поджег. Так, пора выдвигаться. Притарча бързо! О, да! Стига, бе! Много мразя. Сега ста добре. Обаче ще го убия. Да, не отступай. Така, сега. Тука. Пък. Ти. Малко. Ой, спарляса. Окей. Пари, ти толкова ли са? Могат да ги берят. Мали. Няма добра. Кракен — это сектор. Наземная часть комплекса нейтрализована. Начинаю исследование дополнительных случаев. Дому? Това беше другото оръжие. Осторожно, Сега вече мога да стане ослабить невидими. конструкцию. Ям чока пи, затова може да чуят странно звуци.
Ты смотри, блин! Сверху мы видели только фасад. Толщина стен несколько метров. Внутри связи не будет. Сообщи Бриксу. Скажи, мы заходим. Кракен, это Харпер. Подтверждаю, под храмом находится научный комплекс. Прошу срочно прислать сюда группу зачистки и сдерживания. Учтите, как только мы войдем, связь будет потеряна. Кракен вас понял. Яйца можно Наземная заправить. группа отправляется к вам. Принят прибытие сообщу. Салазар, открывай. Сега. Вземем сте това кипче, слагаме си го. Да. Оптические системы противника. Надо передать техникам на анализ. Тебе бы переодеться. Они тебя Побежал, не да. заметят. Угу. Так, Он я. Бурзу. Там сейчас так с сосредоточиться. кучонком. Очистить территорию. Тогда я. Почему он видит? А? Или это как? Не, как мы видяхали? Сосредоточиться. Да. Опа. Йоп. Itu kita meter. Наверх, пошли. Оп. Продолжать натиск. Ясный перец, нас они туда пускать не хотели. Иха. Обещаку. О, фак, трябва не плачем малко. Всяко... Нямам търпение. Маре, бе, тъпанар. Добре, те убивам. Дафа! Аре, бе! Но мразя шутър игрите, как те убият изведнъж. Направо това много ма нерви. Добре. О, да! Не ме пускал там, дето мислех. Опа! Как странно звук, обаче се чува като... О, къде то слаго е? Омага! Бах ти лага, хора, гледайте, какво става това? Не, прави се. Сам малко. О, я тука. О, дафа. О, яко. Чай, сега ще видим това дали е това. Не е това. Обаче избял всички наред. Това му е якото на това оръжие. Опа! Сори хора, тук само едно нещо, без да искам да води. Фак, какво става тук е? О, да. Това е мирника, който исках. Сам че проблема е, че оръжието ми... Опа, иди умирай, бе! И най-после. Обаче мога да си го презаря, и така и я. Много патрони. Фак, бах ти лага. Сори за лага. Нещо прави. Ава! Поне не е толкова голям.
Точно ты? Опа. Опа. О, фак. Здрасти. Оф, дома. Това не го правят. Обаче са четни по странно. Ладно, все чисто. Обаче аз си пускам камуфлажа. И ми покача чисто. Опа, айди излизай. Атай. Нека да си изключиме камуфлажа щом. Это технологии 3D производства. Что ты Компоненты оружия, брони. Менендес готовится к А, не. войне. Това не е тут вътре. Тук има Вудс човек. рассказывал, сколько денег Менендес Даже сделал за виждате, все эти че- годы. Че това Он показва вкладывал их в зелена. оружейные технологии. Здесь кто-то есть. Не виж, че мога да става. Ама тук мога. О, тук я да се взема едно. О, да. Всъщност исках само да си патронажи. О, да. Посмотрим, Прошу, что у не нас убивайте тут меня. прячут. Ладно, выходи. Эта лаборатория связана с известным террористом. Начинай говорить, или хуже будет. Меня зовут Эрик Брайнер. Я магнитометрист. И зачем ты нужен Менендесу? Меня привезли сюда для обработки целерия. Это новый редкоземельный элемент, который выведет технологии микрочипов Това на още новый правилно уровень. дух. Гледю. Они идут! Помогите мне Праця выбраться на отсюда, я вам толкаву все расскажу. тикав. Ложись нахер! Ложись! Сега гледайте нещо. Бад! А, не. Това не е за бад. Задушавам са, бягай! О, фък! Айде, спри да ми лагаш, моля. А, тъй. О, фак! Не към мене! Кой трябваш да гръмнеш? Шутъра. Това ми е един от любимите шутъри за 2012. Просто много ясно. Както и казват бяха. Опа, тук някакъв умря. О, фък! Аре, откари кой бе? Горе някакъв. Добре. О, я, откари се, май не видим. Продължаваме смело напред, сам да не се задуша като ония път. Бад ге... Все чисто. Иха. Где же целерий? А? Сюда. Нещо тук? Открыть замок могут только 2 человека. Добре, идвам. Там да си Забор. поставя щита. За Добре, мной. чай само да си го взема. Аре, що свали? А, не съм. Прави се. Почти минахме ниво, това е яко. Квантовая запутанность. У одного этого устройства вычислительная мощность выше, чем у всей вашей военной инфраструктуры. В лаборатории ходили слухи, что Менендес хочет использовать его для массовой кибератаки. Упоминали нечто под названием «Карма». Должно быть, это название кибероружия. Если бы Менендес использовал целериевого червя для начала атаки, его никто не смог бы остановить. Даже я не смог бы. Ну-ка. О, да, сега гръмнах, обаче аз съм щичи. Аре, оправи се, айде. Как там наше подключение? Атай! Оборонительные позиции. Не може ли? Ага. О, да. Стои оръжие, малко ще го такова.
Школа выхра. Не отвечай! А, не слышно. Придется Иди, сбегай. вызываться с подкреплением или вес. О, не. Мордай! Попрай-ка оружие, сби. Так. Май там, бе. Омага! Омага, не. Что это опять камуфлаж? А? А сега ти видиш, но... Омага! Да фак! Омага, това не го знам. Къде се скуча камуфлажа? Така, още останаха още малко течи. Той нивото е сега свой... О, мага, зако винаги си пускам камуфлажа, значи. Сега... Добре, нещо. Пъгнали ме. Какво стана, е? Ще мога да сменят оръжието. Ще карам, стои. Да, фо е за казак. Не. Смених. Няма нищо. Айде това да го оставим. Твоя группа может отдохнуть. Это Брикс! Ето ги и нашите. Отставить! Это спасательная группа! Заждались мы вас. О, да. Думаю, это задание можно считать выполненным. Адмирал Брикс, рад вас видеть. Взаимно, сектор. Что бы ни планировал Менендес, ключ к его планам целерий. Наконец-то мы на шаг впереди этого мудака. Он всего лишь человек, адмирал. Он хочет, чтобы его принимали за нечто большее, но он ничто, лишь жалкое подобие человека. Добре, сега ще минем още едно ниво. Не, някъде там по средата на... Добре, така. Ето го и... Алекс Мейсън се казваме. Но, не. Хищ... Сме високи, ама сме много тежки. Чакай, само трябва да сменим едно нещо. Това ли? За кой да служа? Ето и нека да служиме. Айде, ето и да го служиме. Така, бомби. Граната. C4, добре. Всъщност, сега да се пуснем C4. Не може нещо. Ами... Забравих да сложа нещо. Не бе, всъщност той е сложен, просто ние не го виждаме. Добре, и нека Не започваме. смогу справиться с Менендесом, пока не пойму, как этот гад мыслит. Салазар, тебе же его легенды известны, как никому другому. Обаче, За трябва да що? пусна едно Защо он нещо. так сильно Ма нас сам това да ненавидит? свърши. Tu Primera Guerra Fría. Он с детства наблюдал, как Контрас насилует и истребляет его народ. Потом в 72-м было сильнейшее землетрясение. Това го пропускам, защото субтитрите нещо ми са бъгнати и не мога да ги пусна. И затова ги пропускам. Няма никакъв смисъл клипчетата, като нямат субтитри. Така. Представление начинается, Мейсон. Как слезна. Что ты видел, Вудс? Песок, один грёбаный песок. Связной Хадсона уже идет. Думаешь, китайцам можно доверять? Здесь можно. Они поддерживали маджахедов так же, как и мы. Пак удря някакъв флаг. Они понимают, если в Афганистане победит Россия, Китай Ого, будет як ми следующим. Русских уразі. никто не любит, да? Ты же меня знаешь. Я никого не люблю. Советую тебе не высовываться. Но! Спокойно, Джао. Оружие мы доставили. Не мога да гръмна.
Теперь о твоих обязательствах. Я отведу вас к лидеру маджахедов. Он поможет вам разыскать Рауля Менендеса. У нас свежие лошади. Вы поедете за нами. Точняк. О, сега ще караме. Ну, поехали. Ще яздиме! Към ще караме, бах ти чувство. Аз... Мейсон, это Хадсон. Вы встретились с Хоп! Джао. Как раз Хоп направляемся на в лагерь кончето. маджахедов. Тръгваме. Думаю, не стоит напоминать, что о нашем присутствии никто не должен Аре, знать. тай! Если Россия узнает о нашем вмешательстве в Афганистане, Тихо. будут серьезные последствия. Зиро. Ко? Зиро не се казва то. Да. Не, Схио или кой. Къв сте? Архамаздай. О, много смешни имена имате. Мы считаем, русские вот-вот начнут штурм лагеря. Мейсон, подай газку! Юху! О, сега ще ме изпреваря! Тудис, тудис, тудис. Так, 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 так. Какво? О, май гад. Ние няма, искам аз да се паркирам кончето. Някакво. Добре. Аре, схао. А пък коня се казваше Мангал. Ако не сте... Не, чакай. Чакай. Ето го, Мангал. Не видяхте ли, бе? О, това е просто една от най-забавните игри на света. Если русские и правда планируют атаку, помощь вам явно не помешает. Влезам в Мы наняли него, пару почитаю. специалистов в качестве советников. А вот и они. Рахман, это Вудс и Мейсон. Мои лучшие люди. Нам нужно оружие, а не солдаты. Так сойдет. Казвам, май идет. Не разбрах. Давайте-ка уточним. Мы отражаем атаку русских, вы сообщаете нам все, что знаете о Менендесе. Наша база здесь. При любой атаке враг сможет попасть в долину только через узкие ущелья. Это я знаю. Наши люди защищают эти Оружие горы. даст им преимущество. Говенный план. Речь, между прочим, идет о русской армии. Они возьмут вас грубой силой. У них будет численное преимущество. И бронетехника. К этому ваши люди готовы? У них нет опыта обращения с нашим оружием. А у нас есть наше место на линии фронта. Русские приступили к штурму. Бураверон! Ты веришь в свой план, американец? Это не просто вера, Чао. Но да, любимото му оръжието вече... Добре, айди. Така, минем пуснем вече тъпяда. Надо спешить. Вы должны помешать им войти в долину. Ама га, нали аз тук сте? Аре. И... О, фък! Мангала, явно, да, помня, че трябваше да ти на тече. Ама тъп. Айди. Уху! Чем вы думали? Вертушки сбрасывают пехоту прямо у лагеря. Тихо! Шито е, аре, те са... не. Не тази тръгнаха, аз винаги ги изпреварвам. Аз са пред мене да ги знам. Като ги знам, кои са бавни. Все пак са ботки. Играта ги беше направила. Хопа, пак. Сега тук слизаме и... Аре, стъбе. Слизаме и тръгваме. Тръгваме да ги смачваме. Това ги мри, бе. Мангала с нас ли? О! О, да фу! Добре! Кой ма стреляше? Откъде ма стреляше? Добре. Защото не мога да си видя враговете заради тъпия прах. О, шит! Горе! Стига, мърда, бе! Тъпо нещо! Тъпи самолет!
вече направо шма тук и гадно, че направо. Убие! Мри! Мри! Бомба! Фак! Добре! Къде пише тъмна бомба? Добре. Къде бе? Къде им пише да скоча, а не? Здрасти, мангал. Мангал мръсен. Грозен. Аре бе, стига от плати бе. Тъпи хеликоптери. Езус. Шипам! Тъпай. Не, играта не е тъпа, просто ме изнерва. Добре. Значи си означава, че не ще се успеем и това. Варето, как я да умри, бе? Пак ти стрелнах няколко пъти. Пай ти мри, бе! Я бе, то хора е бомбиран. Казвам ви. Това... Мале! Добре, ще продължи. Бах ти, той направи, че ти... Лека, знаеме, че той там горе е Херкулес, тъй че няма да пробвам пак да го убивам. Через развалины пробирается БТР. Одной винтовки тут мало, Мейсон. Обаче аз му съм се предупредил. What the fuck? Сюда едет еще один БТР. Трябваше явно май да се пускам на толкова голяма отговорност. Ай, няма уж, значи са по... Мале, търчи, езуе! Обаче... Тъпата граната, обаче там май... Ало, фак! Мразя като ми мятат гранати, бягай! Аре, кой откъде? Ай! Право мразят тези нива, които само трябва да стреляш и... Абе... Какво да ви кажа, хора? Ще има много по-напред, такива начи се знаеш, от тук минаваме, от тук... Като и то го убиваме. Херкулеса там да се стои, като ни... Омага! Через развалины пробирается БТР. О, фак. Одной винтовки тут мало, Мейсон. Значи сега... Мы должны не пустить их в долину. Тук... Нива са много трудни. Абе, ви знаете ли май какво ме е убивало? Май ме е убивало... Ето и май ме е убивало. О, фак, сега знаем, че... знаете... Фак! Тук трябва много да се прикриете. Ако сте про на... ФПС, шутерите, дете се прикрия, обаче бе съдвително да се прикриете. Даже и да сте про. Тази игра направо вече... Нервите ще ми изкъса. Окей, сега тръгваме. Тук, помня, така. Тук ето го... Бай мангал! Абе, хора, знаете ли, че те оттам не убиват? Има някакви де стрелят, те оттам и не убиват. Пак ми ти. Знаете ли къде ма стреля? Ето това ма стреля. Само че аз нямам нужните такова да го убия. Трябва да взема едно оръжие. Те държи го показва на мапа. О, не бе, това беше от нашите, бе! Ай, много съм тъп. Как ще убия някакъв от нашите? Тук съм тъп. Тук, о, фак! Аре, това са пипа и не стреля, бе! Няма ли с никаква друга работа, бе? Аз май трябва да се протичам. Тръгна да сличкам. Пай, тичкай, бе!
Да фак! Кой? Ти ли бай мангал? Не! О, фак, почти стигнах. О, шит, ето ги, само че то... О, фак! Добре, бе! Ти няма ли да ме познат? Добре, що само по мене? Пах ти играта, само по... Горнието ли трябва да стреля пак? Оооо! Кадя! Добре. А, не от начало, добре, сега трябва да тръгвам. О, Байланг! О, фак! Кой? Значи сега, нека да верим някакъв по-безопасен път, има ли? Да, май намерих. Май никога не е безопасен, само той да ви кажа. Ако сте в боя, няма никакъв безопасен път. А има само изтребление. Изтребление, колкото искате. О, фак! О, фак! Трябваше май да се пускам на третото, но сега ще видим. А, шит! Че си праснах кръка. О, не, помощ. Проблема е, че аз мога да мятам гранати. Опа, сори, не бяха. Опа. Тук сме всички сме се събрали да ги бахтим. Само че сам те по мене стрелят, тъй че. Ето го! Сега търчи. О, фак, езе! О, шит не е! О, фак! Ще е пълно с такива и ще ме убият, да! Колко фейла направих? Нямам... 15-16 има. О, файди, бе! Какъв си ти, бе? Ямри, че сега преминавам. Опа, не от тук, ето тук. Помня така, минаваме се от тук, сега минаваме от тук, сега се скриваме веднага тук, просто сме бахти. Просто сме, бе. Фак, обаче ни мятат граната и не избягваме. Само оръжието обаче. Проблема е, че това метна пак граната, аз го видях. Не стана супер яко. Мисля, да. О, шит! Мисля да се притичкам до оръжието и там има някакъв... Със снайпер! А, не! Не към мене! Шит! Фак! Трябва да науча бутоните, с които се мята граната. Значи сега... Хора, вече не ми показа нищо, сега ще се притичкам там по оръжието, като стане. Значи сега, къде беше пътя, до тук, до тук. Мреш. Не. Добре, бе! Трябваше
давай, гът трябва да наистина. Добре, кой мята ти гранати тут? Напъле направо. Добре, бе. Сега отивам да се притичкам. Ое. То не може да... Не съм тука! Окей. О, ес! Фак! Сега отгоре като се качиш тази голяма екипа. Шит! Аре! Добре! Добре. Това докато не го мина няма да спра епизода. Разбрахте ли му? Колкото ти време да стане тук. И няма лак. Мръ! Вече подявам. О, фак. Не. Сега да минае тук. Не. Добре, значи тук малко ще пощастя. Ушит! Не! Не ме засегна, нали? Добре, що ми ви мятате гранати? Аз мога така по 5-6 гранати да ви намятам. Кой ще кажете? О, шит! Фак! Аз тук малко да пощастя. Аре, им... Идиот. Добре, дали сега да се върши? Там горе да ги поизтребя. Айде, толкова целяк кръка и умира. Добре, май ги изтрепах абсолютно всички. Ма не са абсолютно. Обаче той тук обикаля обаче. Аре, как ще му убива? Тъпай, мръсна. Добре. Не! Мали. Опа! Добре, значи сега тук ще ни избиваме. Само че тук сега ще стане... Фак, край. Ами. Мати? Ави там? Само да не ме килнат. Ще е много трудно. О, да! Обаче не! Я ти мри с този снайпер там. Ко се наредил? О, фак. Коста, той добре ли е? Добре ли е той? Сам взема оръжието. Може трябва да унищожавам там, бе. О, фак! Не. Така, си якото оръжице и продължаваме да ги... И продължаваме ултра якото изтребление, което правим тук. Добре, значи вече сме ги унищожили. Единия само. Ето го, виждам го. Значи сега тук. Мри! Опа, сор. Фак, аре, търче! Хоп, езо е. Добре, вече сме тук. Сам презареди. Съм спокоен. Добре, значи идваме по тоя, който е мангал. О, фак, това не беше добра идея да го правим, айди. Ева, сейвна ми играта просто. Нужно, чтобы ни одна сраная машина сюда больше не прошла.
Значи сега знаете какво? Мисля така да свърша този епизод. Надявам се клипа да ви е харесал. Да, дайте един палец нагоре, абонирайте за мен. Това беше всичко от мен. Чао, чао.